но се стремя и сладево с живота си и с делата. Ритмите ми не са идеални, а може да са инфантилни и сакрални, но носят детска чистота, искреност, неподправена и простота, отдавна забравена. Утешаваме мисъл за детското, с което, носейки го в сърцето, не ще изгубим път към вечността. А паднем ли, ще бъдем дигнати така, с любов, както само родител